четири. Би четири до тук. Имаш още място някой да спиш. Бич. Ами това ма не си го трябва. Имаш много голяма си. Едно сърце и аз към. Напишете на Мартинка, абсолютно всички напишете. И това ви остава за спомен от рождения ден. По-добре с фломастери. Говори наш кот, чакай се обади. Говори наш кот, чакай се. Чакай, Мили, чакай. Мили.